Той е безплатен този цвят, между другото, Пефи, много си скъсам, братле, как мога да си вземеш безплатен цвят? Нека да провериме. Чакай, бе, снимаме, бе! Как се сваря това нещо? Колега! И тук нещата са много добре, което лично ме дразни. Затова смятам, че тази кола няма абсолютно никакви достойни конкуренти. О, не. Това е страшен кеф. Днес ще тествам един автомобил, който съм сигурен, че доста добре познавате и най-вече тези от вас, които си падат по BMW-тата и най-вече по истинските чисти М-ки. Един автомобил, който през последните 5 години тотално доминира пазара и освен, че продажбите му вървят ето така, смея да твърдя, че останалите немски брандове са изключително затруднени да изкарат някой истински достоен конкурент. Моята задача в това видео е не само да обяснявам колко е перфектна тази кола, колко е бърза. Аз активно ще се опитвам да й намирам проблеми, кусори и ще се опитам в края на клипа по някакъв начин да ви излъжа, че всъщност колата е надценена. Не знам вече дали се досетихте кой е този звяр, за който си говорим, но мисля, че е време да ви го представя. Пред нас стои BMW M4 Competition 2024 година X-Drive. Всъщност, когато 2021 година излезна този модел и когато чухме X-Drive, особено BMW феновете бяха леко скептично настроени. Но сега бяхме свикнали на M4 от T серията, която непрестанно се опитваше да ни убие, да ни хвърли някъде и непрекъснато да ни вкарва в някакви проблеми. Тук това го нямаме. При тази кола може все още да се забавляваме, защото може да я правим изцяло задно предаване, въпреки че е 4x4, а през останалото време може да си го пуснем 4x4, да си караме и да си имаме перфектно ускорение навсякъде. За да ви е по-лесно да го осмислите, представете си F-серията е един тинейджър, който те първа влиза в пубертета и в главата му са само някакви глупости, някакви простоти. А при G-серията вече имаме някой по-мъдър, по-зрял човек, който вече мисли малко нормално, но все още пази това нещо в себе си с простотията. Той е безплатен този цвят, между другото, Пефи, много си скъсам, братле, как мога да си вземеш безплатен цвят? Нека вече да ви покажа малко колата на външен вид. Искам първото нещо, което искам да спомена, са тези бъбреци. Не знам дали си спомняте, но 2021 година, когато за пръв път я видяхме, всички бяхме скептично настроени. Изглеждаше супер грозно, но аз съм сигурен, че вече 4 години по-късно това ни стана, може би, една от най-любимите части в този М-ков автомобил. Колата, между другото, е доста ниска, трябва да внимаваме, захождаме по тъгъл. Имаме тези въздуховоди отстрани, тия вентове, които са си реални. Добре познатите фарове на BMW. Искам да кажа, че тази предница не може да се обърка с нещо друго и със сигурност прави впечатление на улицата. Продължаваме отстрани с колата. Имаме карбонов таван отново, както при миналото BMW, екстра, за която се доплаща. Имаме този детайл страни, на който пише M4 Competition, по това може да познаваме дали колата е истинска МК. Нямаме за жалост пакета, в който включваме карбоновите огледала, но те отново пак са супер красиви. Имаме тези калници отстрани, които също допринасят много за сайд профила на колата и смея да твърдя, че колата изглежда брутално. Преминавайки отзад, първото нещо, което ни прави впечатление, са тези огромни 4 ауспуха, които всъщност са истински. Имаме и този дифузер, който за жалост отново би трябвало да бъде карбонов, ако сте си го поръчали с този пакет. Тук е само черен, имаме черен лип отгоре, стоповете, M4 Competition баджа, задницата е също толкова брутална, колкото и предницата. Искам и да проверя колко място всъщност има в багажника на тази M4. И нека започнем с ето това. Съжалявам, собственици на 4-та серия, не сте толкова готини, колкото с 8-та серия. Сега пак имате електрически багажник, ама друго си е, докато са ми взели тия ръцете, хоп, нямате го това, нищо, както и да е. Имаме 440 литров багажник и отново предостатъчно място да вкарвате абсолютно всичко, каквото пожелаете. Стоя и гледам и пак първото нещо, което просто очите ми гледат натам са тези прекрасни 4 големи ауспуха и мисля, че е време да чуваме как звучи този звяр. Мисля, че е време да ви покажа какво стои под капака на този звяр.
Имаме 3 литров 6-цилиндров двигател с 2 турбини, който прави 510 конски сили и 650 Нм въртящ момент. Под наименование S58, един двигател, който се доказа с неговата здравина и най-вече с това, че има много потенциал за тунинг, особено за тези от вас, които наистина се стремят да направят тази кола от 100 до 200 за 5 секунди, примерно. Иначе като цяло времената са от 0 до 100, BMW са е писали 3,6. Това не е вярно. Колата е по-бърза от 3,6. Виждал съм 3,3 как прави, 3,4 да не кажа. Айде, по-малко няма казвам, че тотално вече няма ми повярвате. Но наистина 3,4 може да ги направи без никакъв проблем. 100 до 200 около 7,8, 7,9 и максимална скорост. Сега, ако сте си платили за драйвер пакеджа, там може да дигнете 290 км в час. Ако не сте си платили, ще дигате в Германия само 250. Нека поговорим малко и за спирачките на тази машина. Отпред имаме 380 мм дискове, а отзад 370. Този екземпляр тук няма керамика, но имаме опции за керамика и сега искам да седнете, за да ви кажа колко пари струва. Всъщност тази керамика може да бъде част от Racetrack пакета, който BMW предлагат, който включва и карбоновите седалки отвътре. Този пакет е 33 000 лева. Така че аз силно препоръчвам принципно да имате керамика, но преди това е хубаво да се консултирате с жена ви за тия неща. Нека да провериме. Чакай бе, снимаме бе! Нека да видим сега отзад дали ще е много комфортно. Чакай, сега трябва да изчакаме дългата процедура. Оп! Дали ще мога побереме. Ще тук е много по-добре от 8-та серия, бе. Цак! Тук без проблем ще поберете поне 3 перфектно влизат, така обаче за тях може малко по-малък размер. Не, шегата настрани, имате наистина, даже над главата, много леко опирането тук. Отпред имам горе-долу, имам достатъчно място. И тук всъщност имаме вече... Как се сваря това нещо? Колега! Всъщност нямаме нищо тук. Колани, както в предните коли. И много интересно, имаме климатроник. Това наистина ме впечатлява. Очаквах, че няма да имаме помежду другото въздуховоди и да ви кажа, колата между другото е доста удобна отзад. Аз лично бих се возил така 2 часа, не мисля, че имам някакъв проблем. Така че нещата са доста добре за разлика от 8-та серия, където наистина нямаше абсолютно никакво място. Имаме си Isofix, така че да мога да я качиме и детето. И общо взето абсолютно всичко достатъчно, че да ни бъде една даже семейна кола, бих казал. Ето, че дойде време вече и да седнем зад волана на това чудо и продължавам с моята мисия да му търся кусури. За сега, честно казано, ми е доста трудно, но вече от тук виждам вече първия. Защо нямам климатроник с бутони, а трябва да управлявам по това меню и веднага ви казвам какъв е проблема. Качвате се зимата, колата е седяла един ден на минус 10 градуса, качвате се и това докато загрее, докато пуснете нещата, ще измръзнете вътре. Другия проблем, лятото, на 30 градуса седи отвънка, качвате се, не може да си пуснете климатика, защото мултимедията не може да загрее. Затова, моля ви, слагайте бутони с климатроник, защото това не е начина. Иначе като цяло, интериора е брутален. Аз лично съм фен на този двоен скрин, макар че много хора отправиха своите критики. На мен лично ми харесва. Имаме карбон навсякъде. Имаме много красив скоростен ос. Отново така добре познатата въртележка, като в 8-та серия. Много лесна за използване. Волана е много прекрасен също. И всъщност този карбонов пакет в интериора включва и тези различни падали. Без пакета те са по по-различен начин. Тези изглеждат много по-добре. И отделно имаме карбоновите елементи тук по волана. Като качество на материалите, знаете, нещо за което аз постоянно се хващам във всеки един автомобил. И първото нещо, което винаги гледаме отстрани ето тук. И тук нещата са много добре, което лично ме дразни, защото аз се опитвам да й намеря проблеми, а не мога. Кожата също се усеща много добре. Общо взето нищо не издава звуци и нещата са много качествени. Това са хубаво или лошо е. Седалките са, само искам да видите седалката колко е красива. И това нещо също свети, което е брутално, много е комфортна, гушка ви достатъчно добре, но аз лично бих ви посъветвал да дадете малко пари отгоре и да си вземете бъкетите, които ще видите сега. Тази седалка е просто брутална, като я видя и направо не мога. Много красива седалка и силно я препоръчвам. Да, може да са малко по-неудобни, ама сега
не че тази не е хубава, също е прекрасна, обаче онова е на друго ниво. Нека преминем към 3 неща, които харесвам много в този автомобил. И първото нещо, за което искам да говоря, е тази xDrive система. Това е, може би, най-голямата причина, поради която аз лично бих си купил тази кола, защото ни позволява, когато цъкна тук на Setup, и както може да видим, xDrive. Може да го направим на 4x4, 4x4 спорт, където праща повече сила отзаде и чисто задно предаване. В смисъл, вие само го помислете. Имате автомобил, който когато завали сняг, си го пускате на 4x4, излизате от всякъде, или примерно вали дъжд, искате да правите някакви ускорения и сте пак супер бързи. И в следващия момент искате да се чувствате като пилот. Правите си колата назадно и почвате да се веете наляво надясно като Макс Верстапен, само че моля ви, нали, внимайте къде ги правите тези неща, гледайте да е на писта. Второто нещо, което много ми харесва в тази кола, са M1 и M2 бутоните, които мисля са добре познати на всички вас. Обяснявам го набързо. Това са два бутона, на които програмирам как искам да се усеща колата. Както виждате тук, имаме различни, мога да се променям двигателя, да бъде на спорт или на спорт плюс, шасито, волана, спирачките и всичките тия неща, вместо в движение да ги пипате едно по едно, да се разсейвате, просто си ги настройвате както обичате да ви е колата и ги програмирате на един от тези бутони. Вече когато шофирате, просто цъкате бутона и всичките се нареждат както вие си искате, което е изключително удобно. Третото нещо, което много харесвам, и това е причината всъщност тази кола да няма реални конкуренти, защото всъщност те са RS5-цата и C63-ката. Сега ще ви кажа защо не са конкуренти. Защото C63-ката е само задно, по-бавна е от тази. При онази кола отново трябва да имаме перфектни условия, че да получим добро ускорение и така нататък. Всъщност за тази новата C63, която е с 4-цилиндровия двигател, дори не мисля да коментирам, тъй като тя изобщо няма никакви продажби и общо взето не е харесвана от никой. А относно RS5-цата, отново M4-ката е доста по-бърза, доста по-забавна и може би единственото нещо, в което RS5-цата би било малко по-добро от тази е, че е малко по-комфортна. Това е единственото нещо. Затова смятам, че тази кола няма абсолютно никакви достойни конкуренти. Това ме връща към третата причина, защо толкова я харесвам. Защото е много добра във всичко. Искате да я карате нормално, колата не вози толкова твърдо, примерно като А-класата или като Алфата. Колата вози, между другото, тук като се пуснете на комфорт, вози доста приятно. Искате да давате много газ, да сте много бързи, пускате си 4x4 и сте много бързи. Искате да се забавлявате, пускате си задното и се забавлявате. Просто всичко, от което се нуждаете, тя ви го предоставя повече от добре. Време е вече да покараме този звяр, защото аз лично не издържам. Включих отоплението на волана, за което забравих да ви кажа, че го има като екстра. Разбира се, имаме и подгреви, даже и обдухване имаме на седалките. Но това не е от такова значение при този автомобил. Ще сложа всичко на комфорт и е време. Имаме си бутон за да спусите, даже. Искам да видя как се справя този автомобил във всекидневно шофиране. И започвам с това, че кутията е супер мазна, много е плавно тръгването и колата е много лесна и приятна за каране. Кутията е супер плавна, супер мазна, тръгва много спокойно. По-късно ще си поговорим и за този BMW Steptronic. В момента съм на комфортната настройка на окачването и колата, както казах още преди малко, вози много добре за спортен автомобил и смея да твърдя, че от всичките коли, които гледахме до сега, като изключим 8-та серия, но там, нали, идеята на колата да бъде комфортна, тази не толкова. Тази е най-комфортна между А-класата и Алфата и честно ви казвам, дори е така плавничко да си я карам, ми е изключително удоволствие. Волана е супер лекичък, супер маневрена е, камерите са брутални, наистина за тези от вас, които ви е страх да си давате колите на жена ви, обещавам ви, че е много трудно мога да направя някоя беля, защото наистина всичко се вижда кристално ясно. Разхода на гориво. Всъщност този S58 двигател дори не харчи толкова много. Градско при нормално шофиране 12, 13, така ако и давате повече гъщица 14, 15. Извън градско смея да твърдя, че мога да я свалите 9, 10 на 100. И вече, нали, разбира се, ако почнете да й давате газ, нещата стават съвсем различни, но това е като при всеки спортен автомобил. Отиваме на 30 на 100, да не кажа, нали, че е възможно и повече. В момента седим в M4 си говорим за някакви основни неща, които мисля, че на повечето от вас са скучни. Настроил съм си M1 бутона
мисля, че е време да подаваме малко газ. Така, абсолютно всичко ни е на максималната настройка. Колата е ужасно бърза и първото нещо, което наистина ми прави голямо впечатление, е тази скоростна кутия и как при всяка предавка ни удря в гърба. Даже в момента ще се направя още по-агресивна от лоста. Кикдаун. Има нещо много лошо. Мисля, че трябва да си я купа. Супер много ми харесва. При всяко превключване наистина става нещо страшно. Получаваме удар в гърба. Спирачките са повече от добре. Кутията е много бърза. Нямам търпение да я покарам след малко по завой да видите от моето лице как изглежда това, защото думите, които ще кажеш са малко. Колата е брутална! Добре, искам да проверим нещо. Дали ако включим колата на задно и включим Traction Control, ще усетим дали ще идва сила отзаде. Много ми е интересно. Нека усетим дали идва сила отзаде. Веднага се усеща. Само че в момента Traction Control ни е на 8 и веднага, даже айде ще го направим на 5. Да ни позволява малко повече. Много ще ми е трудно да се справя с моята мисия, именно да й търся проблеми, защото аз наистина относно управлението, аз не мога да намеря такова. Няма едно нещо, което да не ми харесва. Волана е супер директен, супер прецизен. Я да видим сега. О, не. Това е страшен кеф. Страшен кеф. Буквално позиционирате колата точно там, където искате. Между другото е доста лесно за каране. Имам предвид лесно от към това, че отива там, където искате. Сега, ако я пуснете назадно и се пробвате да правите някакви времена на писта, съм убеден, че ако нямате шофьорските умения, много бързо ще се завъртите. Traction Control си върши работата. Оп. Трябва с уважение да се подхожда с газта, тъй като при по-силно натискане задницата веднага иска да тръгне, което всъщност кара автомобила да се чувства много жив, агресивен. Колата спира брутално. И ви съветвам силно да държите Traction Control включен, ако не знаете какво правите. В противен случай много бързо ще приключи кефа от шофирането ви, като се озовете в мантинелата. Имайте предвид, че в момента дори не се доближавам до възможностите на тази кола, тъй като, както споменах, нямам достатъчно опит с нея, но само от тези завои мога да ви кажа, че колата е способна на много, на страшно много. Относно скоростната кутия, е именно този BMW Steptronic, както те го наричат, или 8-степения ZF. По-плавна скоростна кутия до сега не съм усещал. Буквално не мога да разбера кога сменя предавки, потеглянето е супер плавно и съм много доволен. И дори при спортно шофиране кутията е супер бърза, отново получаваме удар в гърба при смяна на предавка. И да, много от феновете казаха, че дисцито повече отива и така нататък. Аз не съм съгласен. За мен ZF е по-добрата опция. Също много интересно, имаме и опция за ръчна скоростна кутия. За тези от нас, които
все още са привърженици на ръчката. Именно тя би била доста по-забавна за шофиране по завой, но нито е не виждам плюсовете, освен нали, че наистина е по-интересна за каране, защото тя няма лънч контрол, дава по-бавни времена и отделно в всекидневно шофиране на всички ни е ясно, че това би ни побъркало. Затова ви съветвам силно просто да си вземете автоматика, да си вземете X-Drive, тъй като има и възможност да си я поръчаме М4 само задно. Не виждам смисъл в това, спестяваме някакви килограми, но въпреки това колата, дори да си я поръчаме само задно, пак тежи супер много. Не виждам смисъл, тъй като като си вземем X-Drive, ние пак получаваме и задно предаване, когато искаме. Относно теглото на тази кола, тази кола тежи тон и 800 и искам да ви кажа, че наистина тежка е, но въпреки това при шофиране е много добре скрита. Това е благодарение, разбира се, на окачването, на шасито. Като цяло не се усеща като тежък автомобил. Относно звука на този 6-цилиндров звяр, много от звука е вкаране от тези колони. Ето тук и се усеща, че е фалшив, но въпреки това е направено добре. Смея да твърдя, че между другото на класата има повече фалшив звук отзад, което го кара да се чувства по-истински, докато при това много го чувам отпред, което малко ме дразни, но колата със сигурност се чува доста по-добре отвънка от тази класата и ако изложите нали, някоя даунпайп, че някоя генерация, мисля, че може да изкара много брутален звук. Но стоково също прави доста кеф. Интересен факт, в много държави М3 е забранена за купуване от млади шофьори заради немалкото катастрофи, които вече видяхме с нея. Наистина М3 и М4 заедно с М2 са много опасни автомобили и ви съветвам да инвестирате в шофьорските си умения, да отидете на писта, да покарате с някой професионалист, защото повярвайте ми, пелята с тази кола може да се случи за секунди. За разлика от А-класата, която ви казах, че е много проста за шофиране, тук нещата не са така. Тук наистина едно задържане на гъста повечко и това може да завърши с фатален край. Затова силно ви моля, внимавайте какво правите, тренирайте на обезопасени места и най-вече инвестирайте в безопасността си. Имаме два основни проблема обаче сега. Първият е, че не можах да изпълня моята мисия и да намеря някакви големи проблеми на тази кола, а вторият е, че се влюбих буквално в нея. Сега трябва да мисля с оператора колко още видеа да снимаме, какво да правим, че да изкараме някакви пари и да си купим по-едно такова нещо. Това е положението сега. За финал колата е брутална, много бърза, много способна и съм изключително доволен, че имах честта да я карам. Искам да кажете в следващите видеа какво искате да разгледаме още BMW-та, дали вече е време да видим някое Audi или мисля, че дали не е време да видим на нещо по-сериозно като някое Porsche. Оставете по един коментар, абонирайте се за канала и до следващото видео.